Днес аз ще ви покажа танца на чадърите, който сама измислих. Танца е с два чадъра. Единият чадър ще го използвам сега, други в една друга част ще го използвам. Така, започвам. Само че от тук така ще започна, защото има ето така лекшко оставям чадър. Правим така и чадъра застава тук на рамо. Ето така, правим хоп, хоп и го въртим чадъра. След това правим от тук, тук, хоп. Шеста позиция. И започваме да го въртим, въртим. И така. След това тук на ето това на чадъра, ето на тази нишка, ще пише именце. На него ще го покажа именцето ето така. Хоп, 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 хоп. След него пристъпваме напред. След това правим ето така. Въртим. Чакай. Това трябва да е бързата част. Опс, извинете. Ето така ще го направя тук, за да има място някакси. Въртим. Хоп, завърт. Ето така. Нали? Въртиш, завърташ. Опс. Сега не мога да го направя много добре, защото тук се видя едно нещо. Хоп. Заставаме така. След това взимаме и втория чадър, който ето така, заставаме всички момичета, които ще участват. Само показвам един вариант. И заставаме така, и колкото да не се виждат лицата. Само именцата ще останат тук. Ще останат. И нали, както виждат именцата, те ние така ще се покажем именцата както са и така, да ни запомнят лицата. Правим така един кръг и ги въртим. През това време всички момичета сменяме. Сменяме се на когото на който където му падне да отиде на чадър. Само че не на своя, ами на друг. И накрая, когато всички нали, вече са, нали, след това, като правим въртим и се разменяме, и аз идвам, защото розовия беше, този не е мой чадър. Заставам тук и нали, вече като дойдем, въртим, от тук. Правим така и правим. Чакайте. Ето така. И това е целият танц. Това е целият танц и завършваме ето така. Хоп! Който както си избере полза, може така. Хоп! Хоп! Който както пожелае. И това нали е целият танц, който аз измислих. Ще измислим и още части. Разбира се. И до тогава коментирайте дали ви е харесал танцът или не. И това беше всичко от мен. Чао!